Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Защо десетки български туристи се оказаха вместо на плажа в Мексико в ареста? Ще говорим за това малко по-късно в предаването. Нашите гости вече са в студиото. Дипломатът Милен Кермечиев, журналистът и предприемач Георги Куртев и политически анализатор Кристиян Шкварек. Започваме с правителствените мерки срещу високите цени на горивата. Кабинетът отпусна 73 милиона лева, с които да поевтинее пътуването с градския обществен транспорт в страната. От 1 февруари деца до 10 годишна възраст ще пътуват безплатно, за учениците ще има намаление с 70%, а пенсионерите 40%. Парите са осигурени от свръхпечалбите, събрани от рафинерията в Бургас, обясни транспортния министър. Правителството обсъжда и как да бъдат подпомогнати шофьорите, след като отстъпката от 25 стотинки на литър гориво отпадна в края на миналата година. Успяха ли управляващите да омекотят ценовия скок на горивата и какво можем да очакваме? Пръв по темата ще бъде Милен Кермечиев. Как и ви изглеждат тези мерки? Нека да не бъда пак черноглед, да започнат поне с една добра новина. Слава Богу, това правителство все пак реши да диференцира помощта и да извади групи, които наистина са нуждаещи, за да може да се концентрира върху тях. Разбира се, доколкото виждам, тези групи ще се разширяват. Тоест, тази порочна практика, която имаше предишните правителства, да се изсипват пари на калпак, независимо от това колко нуждаещ е всеки един потребител и колко не трябва да бъде субсидиран, вече има поне някаква мисъл в тази посока. Що се касае до точно тази конкретна мярка, там вече ще вляза в черните краски. Не смятам, че тя ще даде някакъв реален резултат по няколко причини. Наистина, натиска върху гражданите относно високите цени на горивата, на газа, на петрола, оказват огромно влияние върху домакинствата. Но точно тези конкретни групи, които са извадени от цялата група нуждаещи се, не смятам, че те са най-така силно нуждаещи се от тази помощ. Защото да влезем в конкретика, да кажем децата от 10 години, 90% от тях те се придружават от възрастните им родители, които не ползват тези облаги. Тоест, реално, родителите ще предпочитат да продължават да използват автомобилите си, да карат сад на училище, колкото да ги пуснат сами в автобуса, който много малко хора се престрашават в наше време да го правят. Пенсионерите така или иначе пътуват с градския транспорт. Намаляването на тяхната такса, да, би им помогнало да спестят някой лев от пенсията, но общото така настроение, което каза министър на транспорта, че идеята е да се свалят хората от автомобилите им, които харчат много, замърсяват околна среда и да се качат на градския транспорт, няма да има този ефект. За мен видимите ефекти са, ние не измисляме колелото. В държави, които направиха радикални мерки, и това е осигуряването на безплатен обществен транспорт за всички. Това са, мога да изборя столици, защото някой казва, че това е, нали, революционна идея, изобщо не е така. Първа държава, която е въвела това, е Люксембург. След това имаме Обан в Франция, Манчестър също. В Амстердам има три безплатни линии, които обикалят целият град и всъщност могат да се ползват. В Женева, примерно, всички пък туристи са освободени от да плащат градски транспорт. Аз мога да изборявам още много такива. В Германия има няколко града такива. Това наистина е драстична мярка. В крайна сметка, да, тя ще доведе до сериозна субсидия от държавата, така или иначе влиза, взема от свръхпечалбата на петролните компании и трябва да ги вкара някъде. Нека да ги вкара там. Ще има невероятен социален ефект, ще има голяма поддръжка от страна на населението, първо, второ. И трето, ще доведе наистина до това, голяма част от хората предпочитат да ползват градския транспорт, отколкото да ползват автомобилите си. И в крайна сметка няма да излезе чак толкова скъпо,
защото ще има реален ефект върху и върху околната среда и върху възможностите да се ползва този транспорт. Спираме тук, за да можем да отворим дебата, но спирайки се само на тази мярка, определено не смятам, че тя ще доведе. Тя първо много малко, 73 милиона, много малко като разход, като може да направи този бюджет. И второ, не смятам, че той ще има точно този реален ефект върху нуждаещите, колкото повече първа така малко пиар акция. Георги Куртев. Като видя такива мерки и ми става интересно как правителство, което е физически стои в София, гледа само за София. Имам чувството, че Столична община говори за тези мерки, която правеше преди няколко дни, а всъщност тези мерки са за цялата страна. И за мен първо е много неясно как примерно ще бъдат преброени, за коя община, колко пари да отидат за безплатните деца, как ще ги преброим, т.е. как ще разпределят тези пари, в кои градове има най-голяма нужда от такива субсидии. Другото нещо, което на мен лично ми прави впечатление, е, че ние реално не подобряваме транспортната среда, което е всъщност ключовото във всяка една помощ, която се прави в тези полета. Вие виждате само промяната в София на картите, до каква степен възбуди населението в София, заради премахването на една от привилегиите, която беше дадена. И не на последно място, транспортът често има социална функция. Има градове и села, в които автобусите изчезват от всякъде. Ще дам пример с Брацигово, например, където голяма част от децата учат в близкия Пазарджик, което е разстояние около 12 км, колкото в София деца от крайните квартали пътуват до центъра, не по-голямо от това, и няма автобуси от тази година. Последният автобус е премахнат, просто защото общината няма пари за да поддържа тези линии. Така че може би в един такъв град като Брацигово или някой друг, някой села, да кажем в Централна България, които също нямат достъп до транспорт, ще е по-полезно да бъдат инвестирани тези пари, а не дадени в големите градове, където според мен така ли е, че ситуацията няма да се промени драстично. Господин Шкварек? По принцип съм голям противник на даването на пари на калпак, на цялото общество, на всички граждани, както по принцип се казва. Това е егалитарен подход. Той е много популистски, той е много популярен по принцип в обществата, които имат електорална политика, но според мен е грешен и затова се радвам, че този път виждаме политика, която е преценена. Тя е преценена на децата и на възрастните хора. Нещо, което в едно общество, което е толкова тежко застаряващо като нашето. Може би това са двете групи, които точно трябва да бъдат таргетирани. Децата, защото има все по-малко от тях и всякакво облегчаване на отглеждането на деца, дори с няколко лева на месец, може да има някакъв позитивен ефект, затова повече хора да имат деца. И обратното пък, в едно общество, в което вече такъв огромен процент на населението са възрастни хора, отново подпомагането конкретно на тази таргетирана група, колкото и на някои хора да им звучи може би несправедливо, има много по-голяма добавена стойност, отколкото даването на калпак на всички. Тоест, да речем, това, което са направили в Женева, това, което са направили в Амстердам с определени безплатни линии. Тоест, всеки, който се качи там, от най-млад до най-възрастен, от работещ до безработен, се възползва от това нещо. Е подход, който аз лично, това не е мнение, което искам да наложа публично, но аз лично съм много силно против това. Може би ръководен от някакъв вид, дори нездравословен социален дарвинизъм, аз не вярвам, че работещите хора, здравите хора трябва да получават същите привилегии, същите помощи в една държава, както по-слабите, както по-възрастните, както болните и естествено както децата. Знам, че това в така пазарните, по-свободните обществени кръгове, нали, не се разглежда добре, защото е несправедливо. Обществото е несправедливо, живота е несправедлив. Негативното в случая това съмнение, което и колегата изрази. Парите, тези 73 милиона лева, днеска се консултирах специално за тази тема с експерт, почти със сигурност няма да стигнат. Следователно, в един момент може да се наложи общините да трябва да дотират тази мярка. Може да се наложи всъщност да се случи така, че в момента тази мярка е направила мечешка услуга на много общини в държавата, които могат да върват към фалит, ако се налага да продължават с тази мярка неравномерно. Т.е. в една община, в която има много повече деца и пенсионери, тя да удари бюджета по различен начин, отколкото община, в която има по-малко. Тоест трябва да бъде направен разчет и за последващи финансови инжекции, така да кажем, в такъв тип мерки, защото, както си говорихме и преди малко, всяка една социална мярка веднъж заработила, ако бъде отменена, това ще доведе до това. Това е принцип в политологията, аз ви го казах и преди предаването. В момента, в който се даде едно правило, право,
правило, свобода или привилегия в обществото, в политологите има желязно правило, че е почти невъзможно после да го отмениш. Без тежки щети, електорални, обществени и така нататък. А в България доста трудно се намира някой, който да поеме политическата отговорност и да вземе тежко решение, особено сега с тази политическа криза, която ни кара да ходим на избори през няколко месеца. Няколко думи, извинявам, че ви прекъсвам, но за проекта, защото ни гледат много активни работещи хора, за проекта за така наречените ваучери, които да касаят намаляването на цените на горивата. Да, само да взема отношение и да отговоря господин Шкварек за безплатния транспорт. Защо той работи в толкова различни столици? Има и богати такива, като Амстердам, който бюджет е огромен. Има и Вилнюс, Рига, т.е. бившия Съветски съюз. Защото той всъщност, де юре е за всички, но реално няма да се ползва всички. Защото ако и вие, и аз, примерно, имаме точно средства да си караме колата, ние ще продължаваме да я караме. Но да кажем, ако вие, например, сте на ръба това дали да заведете детето на училище с автомобил, но пък имате възможност да го направите и да спестите някой лев, ще изберете това. Тоест, дава се избор на хората. Нали? Това не е комунизъм. Отутре транспорта е безплатен, юро всички на автобусите. Не смятам, че това е целта. Смятам, че наистина по този начин даваш една услуга, която е безплатна, но от нея ще се възползват не всички, а само тези, които са на ръба на своето финансово оцеляване. Подобен избор направиха хиляди българи, когато си спряха гъста. И за това. Нали? Да. А що се касае до ваучери за храна? Това не, е един... не за храна, за горива. За горива, защото и за храната, между другото, също български пощи в момента стачкуват да се вдигнат ваучерите за храна от 70 на 100 лева. Според мен ваучер за храна е една наистина страшна отживелица. Внася корупционна така, среда на това, защото те са лимитиран брой като бройка тези ваучери. А ваучерите за горива отново влизаме в масовост. Тоест, според мен, не трябва на всички да се дават това, което беше преди, а трябва да има диференцирано. Тоест, да се види наистина като доходност, най-низката като възможност доходност, хора, как да бъдат стимулирани да не ползват автомобилите си или да, ако ги ползват, да получат някакви помощи. Но ако не ги ползват, да ползват транспорта, градския транспорт. С прост механизъм обаче. Това трябва да бъде с прост механизъм. Максимално прост и ясно. Прост, съгласен съм. Добре, понеже ни стече времето за тази тема, можем да прехвалим коментарите в следващите, но различен поглед към Мексико сега. Защо тази държава депортира български туристи след рекламите? Гледате и слушате Пресечна точка, втората ми тема. Мексико депортира избирателно български туристи, а случаите от началото на годината зачестяват. Всички сигнали са от летището в Канкун. До момента без обяснения са депортирани 27 българи, клиенти на 6 различни туроператора. Да чуем част от разказа на хората, попаднали в крайно неприятна ситуация. Ето какво става, когато българите кацат на летището с очакването да почиват в 5-звездни хотели. Сред задържаните е и Павлина, която заявява, че е бременна. Но въпреки това се озовава в тъмна и студена стая без връзка с близките си. Помолих да ми дадат якето или помолих поне да си обуя маратонки. Това беше отказано в началото. След което ми дадоха едно фолио за хипотермия, с което да се завивам. Помолих за вода. 5 дни нямаше вода. Носиха ни пликчета, турбички, вързани отгоре с възел, в които имаше вода с лимон и захар. За изчезването си семействата алармират близките си чрез българка, която заварват в помещението. И ние се възползвахме от това да и запишем с молив за устни на туалетна хартия написахме телефона на майка ни. На нас не беше отказано категорично телефонно обаждане. Така бил задействан консулът ни в Мексико, който в продължение на 4 дни не успявал да се свърже с миграционните власти на летището, които да потвърдят задържането на двете семейства. За случаите са информирани посланника на Мексико в Будапешта, който отговаря и за България, както Министерството на туризма и външните работи у нас. Повече подробности по тази история обаче има и Георги Куртев, затова с него започваме коментара по темата. Всъщност, вие познавате част от пострадалите. Да, българи. Познавам ги лично и даже така заедно си говорихме за случката, която са преживяли веднага, щом се върнаха в България, която става за документален филм в Netflix, бих казал. Наистина е доста страшно да тръгнеш
по джапанки за 35 градуса на ваканция, се окажеш в подземието на летището. Интересното, че тази, за мен е в цялата история, че тази очевидно е, че тази практика продължава не от 1 януари, тя има преди това, тъй като те разказаха как в, има имена на български език с дати в помещенията, написани стените в помещенията, които са били затворени и че никой не е алармирал никого. Наистина, на нашия консул, който се намира на 1600 км от Канкун, значи Мексико, доста голяма държава, разстоянията са огромни, се опитал да направи нещо на него. Даже са му казвали в един момент, че такива българи не са пристигали изобщо. Те не са съществували. И странното е, че никой от, и от други държави, които имало освен българи, не е повдигал този въпрос. Аз обикновено чета любопитни новини в интернет и никога не съм попадал за... На такива истории. На такива, наистина невероятни истории. Наистина шокът е много голям и хората нямат психическата нагласа да се приберат и да се оплакват, а трябва. И наистина е хубаво, че са, така вече има сигнали към посланика на Мексико, който отговаря за България, за да се разреши този въпрос, защото е недопустимо, особено българите, които пътуват с... те са били, разказаха ми, с, имало хора с по-големи компании, като British Airways, например, които са ги хранили там. Тоест, компаниите знаят, че има... авиокомпания знаят, че има такива случаи. Подобен проблем. Да, моите приятели са използвали кетчупа, за да пишат бележки на хартия, да го подават на някой, да стигнат до близките им, което, нали, не е човешко отношение в един цивилизован свят. Господин Кремечев, вие имате опит да, в туризма и в дипломацията. Аз съм бил консул, да, така че имам реален опит да. С българи в беда. Вашето обяснение, да. Значи, ситуацията е малко по-дълбока, за да обясним конкретиката. Наистина не става просто само за българи, които са третирани по този начин. Има и други такива туристи. Това се свързва с промяната, която настъпи в Мексико след арестуването на сина на най-големият наркотрафикант Гузман Чапо. Неговия син също беше арестуван. Баща му, Чапо, е в Съединените щати, излежава до животни няколко присъди за наркотрафик. Мексико изпадна в много тежка война, картела Синалоа, с мексиканските правителствени власти. И това хвърли държавата в един, наистина, подкрепа Съединените щати, в една много сериозна, пак казвам, гражданска война между картелите и държавата. Държавата съответно реши по всевъзможен начин да прекрати, да прекъсне каналите за наркоразпространение, които излизат от Мексико, колкото могат. Разбира се, това не може да стане на 100%, може да стане на 50%, но колкото могат толкова. И една от тези причини е те да проверяват изключително педантично всеки един турист, който влиза в Мексико, дали наистина той е турист или е прикрит като турист потенциален наркотрафикант. Най-малкото несъответствие, което да кажем, примерно туроператор, който да кажем е блокирал 100 стаи или 1000 стаи в определен хотел, но не е упоменал всяко едно име на всеки един от туристите специално и да кажем на летището ти попълваш еди кой си хотел, те проверяват, че примерно това име го няма там. Или е сменена резервация. Всяка такава дребно съответствие, те изпадат в крайност. Тоест, аз не ги защитавам, просто успявам да обясна откъде идва този целият конфликт. И наистина трябва много силно да се задействат властите. По-скоро смятам, че българското посолство и българския консул, независимо, че е на 1000 км, може спокойно да лети до Канкун и да стои там няколко дни, седмици, ако трябва. То сега е всъщност туристическият сезон. Yeah. Не толкова посолство на Мексико в Будапешта, което едва ли ще обърне чак толкова голямо внимание, колкото нашето посолство трябва да предприеме такива действия. Но всичко това, както се каза, покрай сухото гори и мокрото. Тоест, покрай наистина огромната усилия на Мексико за борба с наркотрафика и неговото разпространение, за съжаление, страдат обикновени туристи, граждани, не само на България, пак казвам, които неправомерно се обвиняват в едва ли не съмнения косвени, за наркотрафик. Косвени жертви. За съжаление, така. Господин Шкварек, господин Кирамечиев е излязъл от системата, в смисъл и на външно министерство, и на туризма, но има информация. Що се получава така, че действащите ни институции очевидно са нямали тази информация, за да предотвратят подобен проблем. А той, колкото и да изглежда забавен в някакъв смисъл, ужасен.
Ужасно, да. От всичко, което чуваме, очевидно вината е в мексиканската държава, която не е предоставила тази информация. Аз само преди няколко седмици прочетах, сега като чух тази новина, се сетих за една новина, която прочетах преди няколко седмици. Мексиканската държава си върна контрола над еди кой си град. Държавата си върна контрола на собствена територия над цял град, който го е изгубила, следствие на разпадането на картел Синаоа и огромната гражданска война, която следва в момента в Мексико между всичките картели. Значи това е държава, в която се води гражданска война. Знам, че живеем 21 век. Знам, че всички имат Инстаграм, гледат курорти. В Мексико има прекрасни курорти, милиони хора отиват там. Обаче сега, нали, виждаш, че има една държава, в която държавността практически се разпада. Практически цели градове губи контрол държавата над тях. Имаш огромни картели, които са пословични със своята брутална жестокост. Жестокост, която е неописуема дори за талибаните в Афганистан. И решаваш точно там, че отидеш, точно в този момент. По време на разпада на картела Синаоа, по време на тази огромна политика в момента на централното, на федералното правителство в Мексико, което се опитва по някакъв начин да си върне контрол на държавата, ти решаваш, че точно там ще отидеш. Ами съжалявам много, обаче няма да ти помогне българската държава. Няма да ти помогне най-вероятно и американската. В момента по света има 67 американски, направих си труда да проуча граждани, които са арестувани неправомерно и се държат неправомерно в различни държави, често пъти по политически причини, но дори американската държава не може да им помогне. По принцип критикуваме българската държава за какво ли не, особено ние тук тримата последните няколко дена, доста си разкритикувахме българската държава, че не функционира. Ами в този случай ще кажа, че според мен и българската държава няма какво да направи. Това е Мексико, това е на другия край на света, държава, в която картелите практически си раздробяват територията. Като си отишъл там, носиш си рисковете. Не, само едно изречение е, че външно министерство не е направило предупреждение. Знаете, ето, те обикновено, да кажа, да. И аз това обикновено се предупреждава в такива случаи, не ходете там. Но това в съседна Турция, когато Мексико много разчита на туризма, съседна Турция, когато имаше почти преврат срещу президента, и знаете колко твърдо той стъпи на местна почва с ограничаване на всякакви движения, туристическият бизнес не беше засегнат. Туристическия бизнес си работеше нормално, защото той е много сериозна перо. Това в Мексико очевидно не се случва. Освен това, хубаво е да правиш скрининг, хубаво е да вкарваш хора, които може да са потенциално вързани с картелите, но е имало хора с деца малки, семейства, доказани с документи, което е странното в случая. Най-важното е, че не трябва да оставаме нещата и така, защото освен финансовата загуба, която хората са получили от цялото това нещо, тези 20 и колко души българите, силно психически травми са получили. Значи аз тези мои приятели ги познавам като едни много смихнати хора, те дойдоха смачкани в дома ни. Буквално те са били почти в карта, с едно малко прозорче. Вътрешно. Да. Така че, наистина, България не трябва да остава нещата така. Доколко, господин Керамечев, външно министерство и Министерство на туризма работят с туроператорските фирми? Имат ли обмен на информация? Министерство на туризма работи с туроператорите, да. Но комуникация с външно министерство е различна. Да. Това, което просто да продължа тезата, да, съгласен съм, че за бъдещи такива посещения държавата няма какво да направи много. Значи, наистина Съединените щати казват, Афганистан, пример, е абсолютно опасен за американски граждани, не ходете там, ако отидете там, отидете на ваша отговорност. Но това не е било направено от българското външно министерство. Всъщност, тук ние сме в дълг, т.е. министерството е в дълг към хората. Трябва да излезе на страницата си с червен алерт и да каже, не ходете в Мексико, защото в момента там се води гражданска война и е опасно да бъдете отвлечен или пък да имате някакви проблеми с властите. В момента, в който си предупреден, отидеш на своя воля, даже ти на своя воля и имаш проблем, за съжаление или за радост, това е работата на консула, за съжаление като консул, но за радост на гражданите, си длъжен да реагираш. Тоест, ако има наистина български гражданин някъде задържан, където и да е по света, и там има възможност да му се окаже консулска помощ, задължен е консула да го направи. Тоест, работа на външното министерство е да предупреди не ходете. Ако отидат и обаче до своя глава и попаднат в беда, държавата се намесва и помага, но помага така, че да има обективен, адекватен процес, ако има срещу този човек. Т.е. той да не бъде невинен, обвиняван или поставен под нечовешки условия.
Това е работа на консула. 5 дни без, почти без храна и при... Това е човешка информация, защо и без информация, това е ми звучи като да, нарушаване на човешките права във всякакъв смисъл. Следващата ни тема. Стрелките на часовника на Страшния съд бяха преместени на 90 секунди преди полунощ. Това означава много лоши неща, но според нашите коментатори след рекламите. Вие сте с Пресечна точка, третата ни тема. Световни учени пренастроиха часовника на Страшния съд и обявиха, че през миналата година човечеството се е доближило до апокалипсис с още 10 секунди. Сега вече символичният срок до Страшния съд е 90 секунди. Часовникът метафора е създаден по време на студената война, за да напомня за ядрената заплаха. Сега пред човечеството стоят и заплахи като войната в Украина и нестабилността на климата. Примерът, който днес информационните агенции разпространиха, е от Антарктида, където се откъсна айсберг с размерите на Лондон. Изследователи заявиха, че макар и само на километри разстояние от станцията им, тя не е била засегната и никой не е пострадал. Учени обясниха, че през последните няколко години са наблюдавали пукнатините, които са се появили по естествен път в ледения блок. Те изчисляват, че плаващото парче е с обща площ над 1500 квадратни километра и е дебело около 150 метра. Часовник на Страшния съд звучи стряскащо, за да бъдат взети мерки срещу заплахите. Основателни тревоги или всяване на страх. Пръв по темата с коментар ще бъде Кристиян Шкварек. Как ви въздейства на вас метафората с часовника на Страшния съд? Аз помня, когато този часовник беше нещо много конкретно. Този часовник е създаден от, доколкото помня, Айнщайн и Опенхаймер, създателя на ядрената бомба. И през цялата студена война е нещо много конкретно. Това е за доближаването до ядрена апокалипсис. Т.е. до обмен на ядрени бойни глави между практически Съветски съюз и Америка тогава. После продължава да съществува. Той е на най-ниската си точка през 91-а година. Тогава го дръпват с най-много минути назад, защото се отдалечаваме най-много от ядрената война, потенциалната ядрена война. Нещо конкретно, нещо, което има своята роля в геополитиката, нещо, което има своята роля, ако ще е дори в чисто общественият дискурс на тази тема. Ядреното разоружаване, ядрените арсенали и така нататък. През последните няколко години решиха да инжектират политика в това нещо. И то конкретно зелена политика. През последните няколко години решиха в нещо, което беше толкова конкретно, което се използваше само в геополитиката, в международните отношения, да почнем да инжектират зеленият алармизъм, зеленизма, това, че всички ще умрем от зелените промени, промените в климата и така нататък. За първи път имаше, впрочем, такива идеи да се прави това нещо, още след филма на Ал Гор. Всички помните, че това беше това, което стартира цялата тази мания. Тогава се говореше, че до 10 години след този филм вече ще сме на 12 часа, т.е. на зеления часовник ще сме минали момента, в който има възможност да спасим света. Минаха тези 10 години, после казаха още 8 години, има до 2012-та. 2012-та мина, после казаха още 10 години, има до 2022-та. В един момент това нещо ще се обезмисли. Защото ние ще минаваме постоянно, то първо ще бъде тотално политизирано, ще се превърне според мен в изцяло, ще се махне геополитиката от него, ядрените арсенали, войните, ще стане изцяло единствено зеления часовник до полунощ, в който всички ще умрем заради глобалното затопляне. Обаче през 5, през 6, през 7 години ние ще минаваме 12 часа, защото това беше миналата прогноза. Няма да умереме и той пак ще се връща назад и ще казват имате още 10 години. До какво води това нещо? Това нещо води до един много опасен феномен през последните няколко години, особено през последните две години, на лъжливото овчарче. Ние плашим обществата вече през няколко месеци, то беше преди това през години, с нова заплаха. След ковида, след зеленото, беше после ковида, после енергийната криза, войната, ще има бежански статут, вече направен климатични бежанци. В един момент иска да прокарат в Европейския парламент. Тоест ние вече през няколко години, в един момент през няколко месеци, алармираме обществото за новата поредна огромна заплаха. Ето сега това е край. Всички ще умрем, защото зеленото, бежанците, енергийната криза, войната или нещо друго. Не разбирате ли, че в един момент ще претръпне обществото това нещо? В един момент ще има истинска криза, истинска заплаха. Наистина ще трябва бързо да се реагира на световно ниво или на местна почва и никой няма да си мръдне пръста. Защото години наред сме правили такива студия, червени, алармирани сме. Много интересна теза. Един коментар на нашите събеседници, Гюрко. Този часовник всъщност за мен е първият индикатор в човешката история, който показва, че Земята е глобална.
Когато той се създава, точно както и колегата каза, за да отброява опасността между двете суперсили, които непрекъсто се напреварват в въоръжаването, да се унищожат една друга и реално целия свят. И между другото, най-ниската му точка била Карибската криза 62-а година, най-близко до 12 часа. Да. Всъщност той показва, че ние живеем в един глобален свят и всяка грешка се наказва към човечеството. Да, от един геополитически инструмент той почва да се превръща повече, да включва и други неща, като локални конфликти, като войната в Украина, да кажем, но няма Афганистан, например, или Ирак в този случай. Или Африка. Или Сирия, които са не по-малки конфликти съществуващи, но включва климатичните промени, които наистина са нещо глобално. Така че от тази гледна точка, ако гледаме на този инструмент, на инструмент, който отчита глобалната заплаха за Земята като планета и живота на нея, той би трябвало да върши работа. Въпросът е... Според господин Шкварек, той изчерпва своята символна сила. Аз не мисля, че по време на студената вода просто беше по-ясен индикатор. Но и това е като един километраж в автомобила. Той ти отмерва само километрите. Сега тук сложихме в километража малко още няколко стрелки, които да се наслагват и да ти става малко по-сложно. От тази гледна точка съм съгласен с него, че нищина, като че ли обществото почва да не разбира какъв е тоя Doomsday Watch, нали? Какъв е тоя Doomsday, който ще дойде точно. И всъщност той би трябвало да има под себе си подчасовници за всяка един от глобалните проблеми, които всъщност ни така застрашават като цивилизация изобщо. Аз не смятам, че нашето човечество ще загине от климатичните промени толкова бързо, но определено смятам, че се доближаваме до глобален военен конфликт, който би могъл да прерасне и в използването на регионално, а може би след това и ядрено оръжие. И това са всъщност двата основни конфликта. Аз затова не мога да сравня конфликта в Сирия, в Либия, където и да е, с този в Украина. Като прибавя и следващия конфликт в Тайван между Съединените щати и Китай, тъй като там е реалната възможност тези две суперсили да се сблъскат в, вече директно. Докато в Украина се вижда, че това има... Всъщност Русия се бие с всички... В Украина с всички страни членки на НАТО, тъй като те изпращат там своята техника. Повишаването, решението да се изпратят танкове, тежки танкове в битката, като предстои сега на пролет, Съвпадат двете новини, между другото, една много голяма стъпка към наистина много сериозно глобализиране на този конфликт, тъй като говорим вече за преминаване на много по-високо ниво. Високо ниво техника натовска се сблъска високо ниво руска техника. Следващия разговор, който ще бъде, може да ме смятате за така, човек, който прогнозира следващите събития, ще бъдат разговори за западни бойни самолети, които да бъдат предоставени на украинците, за да могат да бъдат използвани срещу бойни самолети на Русия. Това вдигане рязко на военния капацитет на Украина на възможно най-високо ниво, ще доведе до наистина много голямо напрежение в отговора на Русия. Заиграването с ядрената карта не за първи път се вади от Русия като възможност. Така че възможността за прерастване на този конфликт с някакъв ядрен потенциал, дали това ще е съвсем случайно ракета или изстрел на някои от тези нови танкове, попадне за Запорожката АЕЦ или където и да е и стане някакъв ядрена авария, просто авария, или пък целенасочено бива потикнато това да се случи, е много по-вероятно. Така че за това смятам, че този часовник по-скоро показва това, което е бил първоначално измислен да показва. Вероятността от реален ядрен конфликт, отколкото климатичните промени, които наистина са в момента ги вдигат всякакви политически партии, те са много на по-заден план. Според мен, наистина, вдигането на този конфликт в Украина и особено конфликта в Китай, където ще сблъскат двете най-големи икономики в света, американската, 20-трилионната, 17-трилионната китайска икономика и двете ядрени държави в пряк сблъсък, ще доведе наистина часовника, според мен, много близко до 12. Още по-близо. Добре, благодаря ви. Нашия часовник показва само, че ще продължим и утре. Нека да се усмихнем на финала на тази тежка тема. До утре.